Здравейте, аз съм Иван от LeatherTech и днес ще ви покажа как да си боядисате кожено тояги в домашни условия. Да започнем с почистването на кожата. Това е първата стъпка. Използваме Leather Ultimate Cleaner. Излиза на пяна и се нанася с четка, за да се почисти кожата в дълбочина. Нанасиме го и работиме с въртеливи движения. Понеже яките са от попиваща и полупопиваща кожа, препарата в повечето случаи попива доста бързо и трябва малко повече. След което обираме с чиста бяла кърпа. Това е резултата. След като сме почистили, взимаме буичката, предлага се в 3 цвята основни, черно, тъмно кафяво и синьо, от които вече можем да направим и други цветове по желание на клиента, като ни предостави мостра и с тази мостра се доближаваме до максимално близък цвят. Използваме в момента друга част от якито. Ето тази, например. Да се видят захабяванията. Нанася се с донапренова гъбка. Нищо специално няма. Боята е течна, не идва в спрей, поради основата, на която е направена. Нанасяме на гъбката и работиме с въртеливи движения. След като нанесем една ръка боя, използваме обикновен сешор за коса. И както можете да видите, това е резултат след само едно нанасяне на боята. Това е преди, това е след. В боята има добавени адитиви и защитен лак, които позволяват на боята да не се износва толкова бързо, да запази мекотата на якито и боята има стенен блясък. Това означава 50% мат и 50% гланц. По желание на клиента можем да направим или напълно матова, или напълно гланцова боята, за да оползотворим неговите изисквания. Боите може да ги намерите в нашия уебсайт. Предлагат се в 100 мл разфасовки. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ако имате въпроси за други видове кожени вещи или като цяло за кожените изделия, всякаква информация, не се колебайте да пишете в коментарите или да се свържете с нас.